4000 лева, слушай малко, 4000 лева са искали за един пост и три сторита. Сега ще ви дам перфектната рецепта как да ценообразувате вашия инфлуенсърски труд. Кажи в силен месец колко в изкараш. Подкастите. Твой личния канал колко изкарва. Здрасти! Здрасти! Добре дошли отново в... четвърти епизод. А, така. Щях да кажа в моя канал. В нашия общ подкаст канал. Днес ще коментираме социални мрежи и сме се барнали. Аз съм с на Любо Мърча. Аз съм с твоя видимо. Защото това е дрес-кода, който успяхме да измислим. Да. Който успя да измислиш. Основно ще говорим за TikTok, Facebook, YouTube и Instagram. За отразяването на социалните мрежи върху психичното здраве. Контент криейтърите, какво трябва да правят, как да изкарват пари, как виреят в социалните мрежи. И последно, но не е по значение, бизнеса и брандинга чрез социалните мрежи. Това да. Е нашия лейграунд. Лейграунд ли се казва? Граунд флор. И като казах бизнес, добре е да ви припомня, че във всеки епизод, надяваме се, ще имаме спонсор. И в този епизод имаме спонсор. Това са моите и нейните приятели от ProDesk.bg, които правят страхотни бюра. Вижте. Спонсори на днешния епизод са нашите, не само мои, и нейни приятели от ProDesk.bg, които ми предоставиха... Не ги познавам тия хора. Предоставиха ми това страхотно бюро. ProDesk е българска фирма, която произвеждат бюра, изключително качествени, професионални, работят с големи компании, дизайнерски и удобни. Значи едно от нещата, които мен е изключително много ме кефи, е, че може да си настройваш височината, тъй като това е от този тип бюра, които може да работите и прави. Освен, че може да си настройвате височината както ви е кеф, имате и няколко режима, които може да си запаметите и примерно цъкате едно, оп, и то си отива на определен на височина. Тук си имате захранване, лесно, удобно, да не се навеждате, да се чуете къде си включите телефона. Всичко са измислили хората, разбира се. Има си канали направени за кабелите, така че кейбъл менеджмента да се случва изключително лесно. Много е яко това бюро. Отидете на ProDesk.bg и си изберете най-доброто бюро с промокод. Къде беше промокода? Аз къде да знам. Моя промокод Любо5. Може да ползвате 5% отстъпка. Благодарим на ProDesk и преди да продължим, само искам да кажа, че ако искате да участвате като спонсор в този подкаст, пишете ни на имейла. Имам, между другото, съм измислил перфектното ценообразуване на реклама в YouTube, така че той го е измислил, много е перфектно, аз не вземам нито един лев. Но, и така, супер е. Обаче и вие като рекламодатели ще знаете какво получавате и ние от друга страна също ще имаме справедливо възнаграждение спрямо резултатите. Добре. Видове социални мрежи. Да, въпреки, ще си говорим за тези, които се използват основно в България. Дай да почнем едно по едно. Аз ще започна с най-омразната. За мен и това е Фейсбук. Която умира, между другото. Въпреки, то че нормално да умира, защото потребителите умират. Фейсбук са така по-възрастното поколение. Да. И то намалява. Намаляват с времето. Но там, не знам, там е много токсик. Въпреки че аз имам една теория, че тия, които хейтят в TikTok, са децата на тия, които хейтят в Facebook. Ами защото във Facebook всички са толкова ядосани. Там е всичко една нож. Много давна съм спряла да използвам Facebook и съм по всякаква линия избягвам да промотирам каквото и да е било във Facebook, защото винаги, когато има проблемен човек, било то в магазина, било той някак си дошъл от Facebook. Аз винаги. Пък си я ползвам Facebook и отскоро, сравнително скоро, преди няколко месеца почна да си развивам Facebook страницата и има много сериозен рич, като там вървят две неща, мемета е едно от тях, които се споделят яко, и второто е вече статуси, различни видеа, които качваш. Много лесно се споделят видеа във Facebook. Гледат се малко. В сравнение с YouTube, средната гледаемост на видеата в Facebook е нищожна. Обаче се споделя мега много. Аз имам там видеа по 1 милион близо. Няма нещо, което да ме накара да съм активна във Facebook. Да. Мене ме интересува, не ме е на всяка цена. Просто там е
мазало тотално. И не, че казвам, че няма нормални хора, естествено, че има, но като че ли процента ненормални е доста голям. И ние сме супер назадничеви в това отношение. Пак България, братче. Нормалният свят използва Twitter много повече и Twitter е много по-яко, а при нас Twitter го ползват, не знам, няколко хиляди души. Защото не е преведен на български. Ей, верно, дали? Това е. Между другото, това се оказва много сериозна спънка. Аз си мислех вече, че не, когато нещо е на английски, не е чак тази вели всъщност. Знаеш ли? Не. Е, дето, здравейте, момчета. Еми, аз не съм момче. Да, знаеш, тя е в една друга социална мрежа. Беше в OnlyFans и правеше поздрави там на VoiceBG, но след това си направи собствена платформа и точно за OnlyFans разправяше, че много българи я гледат, обаче езиковата бариера ги спъва тотално и не могат да се оправят там, не могат да дадат пари. За това, милочките. Че... Добре, давай да примем. TikTok. TikTok. Не, чакай, TikTok. Това е голям скок. Поред да ги караме YouTube след това. На мен YouTube ми е любимата социална. Е, много ясно. YouTube е най-яката социална мрежа. И според между мен. Между другото, като брой потребители е на второ място след Facebook. Facebook има около 3 милиарда. YouTube мисля, че вече има 2,5, нещо такова. Много неща можеш да научиш за... Всяко едно нещо има информация в YouTube. За всяко едно нещо, ако говориш английски, искаш да си направиш уебсайт, може да намериш как. Ако искаш да снимаш, обработваш видеа, да работиш с която и да е програма, каквото и да искаш, ето буса, пример, аз гледах видеа в YouTube и нещата, които, да кажем, съм си избирала за буса в България, дори не са ги чували повечето. Хора. Смисъл, не, че не са ги чували, не, кой знае какво, но имаше неща, които си избирах, защото съм гледала, че са готини и ги използват масово. Тук ги няма въобще, аз съм ги поръчвала от Амазон или от други места. Ето, това е едно от най-честите приложения на YouTube, нали, да намериш нещо how to, там, как се прави някакъв урок. И второто е да си следваш любимите инфлуенсъри, естествено. Всичко, ако искаш мотивация дори за чистене, можеш да намериш такива канали, в които се чисти, показват и ама и трикс, той... типен трикс някакви, много е в YouTube. От юзър експириенс също е много по-добре. Що, да речем, ти гледаш ли видеа на нормална скорост? Да, само на нормална. Верно ли е? Mm-hmm. Аз не. Аз гледам видеа минимум на 1,5x. Но това е нещо, което във Facebook го няма. И е изключително мразно. Аз не го правя, обаче ти с тук обработването на подкаста за пръв път въобще... Видях, че може да се обработва, може би трябва да го пробвам по-бързо, ще става определено. Да, да. Има някои шорткъти, де ти спестят мега много време. Mm-hmm. Но това е друга тема. Да. Да, YouTube е яко място. Много яко сигурност. И ако говори английски, няма спирка на това, което може да научи от YouTube. Това е като някакъв много по-добър вариант на телевизия. Между другото, като каза телевизия, преди огромен процент от гледанията на видеята идваха от телефона. А вече се... Хора си гледат на телевизор и аз, да. Стана ръст, вече този процент се покачва на хората, които гледат на телевизор. И годините на хората, които са в YouTube, ето, са е... от малки до много големи. Но... Те и телевизиите затова почнаха канят такива бастуни като нас насякъде, защото имаме гледания. Да, искат безплатен рейтинг. Да. Нормално. Само, че аз слушах Андрю Шулц, един комедиант, който става изключително популярен и вайрал през подкаст. Комеди подкаст, преди, не знам, 10 години го е почнал. Е един от най-популярните подкаст канали е неговия. Flagrant се казва. Знаеш как е кога е осъзнал, че телевизията е умряла? Кога? Не знам дали детето му или детето на някакъв негов приятел говорили за някакво предаване по ABC, което е една от най-големите телевизии в щатите. И детето питало, на кой канал е ABC? Нали, това е все едно да питаш на кой канал е нова телевизия. И то, вика, в този момент осъзнах. Свършено. Телевизията приключи. Абсолютно. Моите деца не гледат телевизия изобщо. Вкъщи не гледаме телевизия изобщо. И когато си пускаш нещо за фон, повечето хора си пускат нещо в YouTube. Инстаграм и Инстаграм. TikTok. Инстаграм на мен ми е, може би, най-безинтересен. Аз в Инстаграм нищо не гледам. Аз гледам някакви... Какво? Кажи какво? Е, какво гледам в Инстаграм? Жени? Аз нищо не гледам. Не, има и няколко страници, които следя от Нью Йорк, между другото. Има... От битемата.
Имам страница от Нью-Йорк, човек. Аз влизам да качвам сторито основно, даже и снимки толкова не качвам. Мен предпочитам снимам видео, отколкото да снимам снимки. Аз не знам кой да следвам. В смисъл, не знам как да намеря някакви хора да следвам, защото на мен ми излизат в предложение. Все едно е само едно и също лице, че съм ти казал с различни дрехи. Аз следвам. Това с това фейсап, всички изглеждат по един същ начин. Ако искам нещо да намеря хубава снимка, да кажем за като инспо, ще отида в Pinterest, няма да я търся в Instagram. Просто може би аз, то, представиш колко тъпо звуча, аз може би не знам как да ползвам Instagram. 100 000 последователи. Не знам, оставете долу коментар какво. Коя ви е препоръки какво да следвам. Мрежа. Колко човека ти гледат сторитата? Между 35 и 50 хиляди. От колко последователи? От 110. Майко! Верно ли е? Моите ги гледат... Аз си говоря, опитвам се отговарям на коментари. От 10 хиляди, което или... пак не е малко всъщност. Не, да. Някой път по-малко. 6, 7, 8... Някой път 12-13, зависи какво кача, ако кача нещо. И зависи, да, ако е нещо интересно, ако си качил. Добре, Инстаграм, аз съм TikTok. TikTok е, аз така си го наричам, фастфуда на социалните мрежи. Там е бързата консумация. Имам усещането, че покрай TikTok някои хора ще спрат да гледат YouTube, защото няма да имат търпение вече да изгледат 25-минутно видео, като са свикнали на тия минутните. Ето това вече е факт. Така ли? Сесията на TikTok е по-дълга, отколкото на YouTube. Тоест, отваряш с телефона, влизаш в TikTok и средно прокарваш повече време. Това е някаква американска статистика, бях гледал. В крайна сметка те приложенията за какво се борят? Кой най-ново ще седи на... Къде ще се закачиш? Да. Ами, да. Е, TikTok в момента води всички класации. Кратката форма на съдържание, не случайно Instagram направиха Reels, нали, да конкурират TikTok и YouTube направиха Shorts по същата причина. Да. Ох, колко е хубаво. Така като има момент на... конкуренция между социалните мрежи е перфектен момент да се развиваш, защото всеки иска да предложи нещо по-добро за консуматорите и креаторите. TikTok е китайска компания, нали? Знам. Ли, че да, данните, Китай... не, нещата... че в Китай има друг TikTok. А така ли? Да. Той е само за нас. Да, той е за останалият свят. В Китай си съществува нещо Doing ли там, как се казва, не съм сигурен. И има 500 милиона потребители има само това. В останалия свят има още толкова. Те минаха милиарда вече на Active Monthly Users. Даже съм чул от един подкаст на Джо Роган, не знам дали е вярно, но в Китай по такъв начин е програмиран алгоритъма. Ето това мога да ни е преход към следващата тема. Добре. Че децата по-скоро не ти дава някакви тъпоти да се бият с пай в главата или да ядат оранжева храна, въпреки че в TikTok не мисля, че има такива трендове, но има, нали, много глупости. По-скоро стимулира креативността, някакви научни постижения, такива експерименти дава, които по някакъв начин стимулират хората, да, децата основно, да смятат, че готиното е да си умен, да си инициативен. Не знам дали е вярно. Чук го в подкаста на Джо Роган съм го. Иначе и това е модерирано директно, нали, с умисъл. В TikTok готиното според мен е за подрастващото поколение. Позитивното е, че може да видиш, говори се свободно на най-различни теми. Докато когато ние сме били деца, на никакви теми не се говориш свободно, всичко беше срамно и за нищо не можеш да питаш. И, нали, е по-изолиращо усещане. Пък сега те виждат, говори се за боди позитивити, говори се за секс, за най-различни теми. И хората си изразяват опита. И според мен това е полезно. Сега очевидно. Да стоиш, да цъкаш цял ден в TikTok не е полезно. Ето, веднага подкрепям твоите тези с научни данни. Да, дай ги. Значи сега ще си говорим за социалните мрежи. Влияят ли зле на психическото здраве и водят ли до депресия? Гледах пак в който професор сподели изследване, което са правили в Щатите от 2008 до към 2019-2020 за депресивен пристъп или там как точно се казва,
децата дали са усещали такова състояние. И всъщност от 2010-2011 година има възходящ тренд. Децата стават наистина по-притеснителни, по-депресирани, ако щеш, нали? Това е глобалният извод. И вече въпросът е на какво се дължи. Няма категорични доказателства на какво се дължи, но има обосновано предположение. 2010-2011 стават толкова популярни и социалните мрежи, и смартфоните, че наистина може да се заключи, че това се дължи на социалните мрежи. Възможно е. Твоите деца в тая връзка моите имат деца ли социални мрежи? Не се интересуват особено много. Нямат Инстаграм. Мисля, че имат ТикТок, ама не ги влече твърде. Дъщеря, тя си говори с братовчетка си по Viber, това е на нея. Те двете си приказват, рисуват някакви такива неща. Филип обича да играе Xbox. Какво игри. Някакви игри. Той си играе с децата от класа. А иначе за социални мрежи, за TikTok специално, аз съм им сложила screen time. Те и да искат, не могат да стоят много там. Да, питам. Колко могат да... Час на ден. 9 часа всичко им спира. Е, това е много добре. Точно кое, това, което каза този професор, дето гледах, или там някакъв учен. Защото децата със сигурност трябва да бъдат ограничавани по някакъв начин. Едно от задължителните противодействия е вечер да нямат телефон, защото със сигурност ще се изкушават да си гледат... Той да имаш телефон, като няма нищо на него, нито едно приложение, като не ти работи. Ако имаш игри и такива неща. Не им работи нито едно приложение. Ако реша да им дам екстра 15 минути, мога да им дам, но е вече с... Искат ми разрешение и аз от моя телефон мога да им... Друго много интересно обаче, според това изследване, което гледах, на момчетата не им се отразява толкова сериозно от това нещо. Сравнението с другите деца, булинга и така нататък, докато при момичетата е наистина много сериозен проблем и там графата на децата, които са си посягали по някакъв начин. Не да са правили опити за самоубийство, ами да са правили някакъв опит да се самонаранят. Пак от 2011-2012 има изключителен ръст. Моите наблюдения специално, не знам дали твоите дали са такива, повечето хейт в социалните мрежи идва от мъже. И въобще като отвориш който и да е клип и от, с много коментари, отдолу има хейт, то е основно... Да, верно е това, да. То е основно от мъже. Жените, съответно момичетата, са, когато си в пубертет, може би по-чувствителни, по-да. Със сигурност. И нормално ми се струва да са по-рискова група. Мъжете малко по-агресивно момчетата, по-агресивно хейтят. Най-лесното е да метнем бялата кърпа, ето социалните мрежи, всичко те напровалиха, депресираха. Личната отговорност на родителите, според мен, е супер основна. Не можеш да обвиняваш, че ако социалните мрежи ти отглеждат детето, да кажеш, ето той е депресиран, ами, нали има начин да ограничиш тия неща? Но аз съм оптимист, че това нещо ще се оправи, защото най-умните хора на планетата, от една страна те са наети с това да правят по такъв начин алгоритмите, че ние да прекарваме все повече време там. Да. От друга страна, вече се говори все повече за проблемите и за страничните ефекти, които наистина ги има, като пристрастяване, някакво едно такова зомбирано скролване надолу. Така че според мен ще се измисли решение на този проблем. Ще се измисли, но всеки нека да го има като собствена задачка, така да ги да се контролира. Трябва наистина да кажем за алгоритмите на тия социални мрежи, защото те наистина са построени по този начин, че ти да не можеш да се справиш с тях или да ти е максимално така, трудно. Така, доста интелигентни хора и екипи работят не върху това да се закачиш. Да. Особено сега, ако обърнем и за психичното здраве и на хората, които създават съдържание, забелязва ли си, че масово хора, които започват да се занимават с социални мрежи под някаква форма, имат, примерно, mental breakdown, I'm taking time off, не знам си какво, burnout, всички. Това е много натварващо и за хората, които създават съдържание, точно заради статистиките, гледанията, хейта и всякакви такива неща. Ако не си стабилен психически човек, това е като магистрала там за... Да, за крах.
За крах, да. Направо си на бързата лента. Понеже следя Colin and Samir, едни от ютуберите, които създават образователно съдържание за други контент креатори. И един от вариантите, който те дадоха като идея за справяне с бърнаута, и някои големи креатори вече го правят, е да има нещо като сезонност, както е в телевизиите, то е в традиционните медии. Там имаш сезон, който почва септември и свършва юни или юли, там, зависимост от предаване. Нещо като влог мас. Да, защото по този начин, дори да не е точно в тия определени параметри. Но зависи, аз не чувствам напрежение. Аз съм окей. И аз все пак качвам по 10 видеа на година. Аз качвам почти всяка седмица, като изключвам предната тази седмица, въпреки че тази седмица ще има подкаст. Но честно казано, до така степен не го приемам на сериозно. В смисъл да уточня. Не, че не го приемам на сериозно и че ме се тая, какво ще качвам. Не, аз имам голяма страст към YouTube и снимам видеа с голямо желание, обработвам си ги с желание, интересни са ми. Обаче си давам сметка, първо, че аз не се... Моята самоличност не е единствено социалните мрежи. Ако утре нямам социални мрежи, аз пак ще съм същия човек. Е, няма да си същия човек. Как Що си? Няма да съм същия човек? Ами, защото това, че имаш над 100 000 последователи, се отразява изключително пряко на начина ти на живот. Да, отразява се в някакви неща, но това не значи, че аз не съм същия човек и не мога да постигна всичко, което искам да постигна. Утре ще стане нещо. Утре ще едно грешно нещо ще направя публично. Да. И няма да има никакво значение колко хубаво съм направил, защото хората казват до тук. И аз съм го приела, това и съм окей с тази мисъл. Аз съм окей с това да нямам никакви социални мрежи от другия месец, примерно. Аз съм го приела като... Първо, че ще дойде някой по-интересен. Е, ти не си, ама аз съм го приела. И което е редно да дойде някой по-интересен, ти да умръзнеш. В смисъл, аз съм окей с това. Абсолютно съм окей. В твоя случай е по-трудно. Кое е по-трудно? Ами, ти си влогър в пълния смисъл на тая дума. Да. Правиш влогове с пътувания, с промяната на буса и така нататък. Тоест, съдържанието в основния ти канал е обвързано с начина ти на живот. И си събрала изключително много хора, които са впечатлени от твоята личност, идентичност, чувство за хумор и така нататък. Следвате заради теб самата, нали, в най-голяма степен. Да, и аз съм супер благодарна и супер много се радвам. Хората ми пишат, ако мога по някакъв начин да ги мотивирам и да дам, е супер. Ама това не значи, че няма да се променят неща мисълта след два месеца. Мисълта ми е, че да, в този смисъл ти си в по-рискова група от мен, да речем. Ти за какво снимаш? Ами аз... Принципно не е ясно много за какво снимам, но моята идея е да коментирам така реалността, да правя видеа свързани с теми, които са отвъд мен. Тоест нещо, което се случва, дали ще бъде новини, дали ще бъде някакво събитие, дали ще е нещо свързано с историята. Аз не си снимам живота, защото нямаше да събера някакви последователи. Просто не съм толкова аз интересен. Аз снимам мисълта от желание да снимам и да съм креативна. И снимам за хората, които харесват това, което снимам, които се чувстват мотивирани, които заради някаква положителни неща. Но ти знаеш, че аз в канала си нямам реклами, не работя с фирми, не зависи, никой не чака на тая дата да кача някакво видео. Искам да кажа, че ти си застрашена повече от бърнаут. Не, но въобще не се чувствам застрашена. Ами не бе, така е, защото в един момент ще кажеш, какво да правя сега? Ами да просто, ако се чувствам изчерпана, няма да снимам. В тази връзка този подкаст е изключително добър твист на... А така ли, това ми е спасението, да абсолютно се държат тук. Ако хората се разтоварват и се кефят, супер, ще се снимам. Ако не съм, ще спра да снимам и живота продължава. Защото има хора, които маниакално са вкопчени в това. Социалните мрежи. Може би ти си един от тях и си в denial face. Абсолютно не. Някакво давам си сметка, че едва ли не така изглеждам. Не, напротив, аз не, бе, не, че така изглеждаш. Ама на теб това ти е основното занимание, на мен не. На мен това ми е хоби. Не ти е хоби, бе, човек. Защо да не ми е хоби? Защото имаш пряко отношение към всички други успехи, дори Slay Body Challenge, който, да, който имаш в много голяма степен,
ще отречеш ли, че се дължи на факта, че... Не, в никакъв случай няма да отрека. Естествено, че няма да отрека. Но следващите стъпки, които смятам да предприема с работа си, няма толкова връзка с социалните мрежи, така го кажа. С моите лични социални мрежи. Аз то не мога да си представя, да речем, аз, моя живот извън социалните мрежи, защото съдържанието, което искам да правя, по някакъв начин е увързано с съдържанието, което правят медиите. Дори традиционни телевизии. Няма как това нещо да съществува без интернет, без YouTube, без Facebook, TikTok и така нататък. Просто трябва да си променя тотално начина на живот, целите, за да си представя моето съществуване без социалните цели и твоя, на тебе мрежи. Всички амбиции са ти свързани с нещо, свързано с социалните мрежи. Видя. Ма той целият свят е свързан с социалните мрежи, бе, човек. О, бе, Любо, как да ти обясня? Аз обожавам да снимам видеа и го правя и страшно ми харесва. И това, че на хората им харесва, ме мотивира. Обаче... Просто съм приела за себе си, че това не е на всяка цена и съм окей, ако не се случва. Ако утре съм безинтересна или ако по някакъв начин хората не искат да гледат, аз съм окей с това. Това е всичко, което искам да кажа. Добре. Дай сега да кажем за контент криейтерите в различните социални мрежи, защото тук 20 минути спорихме за нещо, дето нямаше смисъл. Добре. За контент криейтерите в различните социални мрежи сега най-страшно според мен е в TikTok, защото от никакви последователи, никаква подготовка, при нас в YouTube малко градиш по-бавно и се свикваш с времето, с всичко, с мнения, с хейт, с глупости. Но в TikTok както нищо и изведнъж примерно видеото ти се показва на 300 000 човека и отдолу е пълно мазало. И това е голям шок според мен за голяма хапка за преглъщане може да бъде, особено за подрастващите. Защото там действително има хора на по 15, 16, 17 години, които изведнъж стават вайрал. Ти какъв би съвет? Да, ето това ще го изкарам за TikTok. Може така да го започне. Ако си млад, нали, в камера? Да. Ако си млад контент креатор и създаваш съдържание, първият ти приоритет трябва да е психичното ти здраве. Не да отговаряш на някой, не да приемаш градивна критика и не нищо друго, а това как ти се чувстваш добре и можеш да запазиш своята креативност. Ако това изисква да блокираш 300 човека, ще блокираш 300 човека. Ако изисква да си спреш коментарите, ще си спреш коментарите и продължаваш напред. Това е моя съвет. Защото в крайна сметка ние създаваме безплатно видеосъдържание. Някой път хората се държат така, сега с нещо си им длъжен. Ама ти защо това така направи, това... Нали, не говоря, нормално е. Ако имаш проблем с видеото, нямаш звук, да ти коментират, нормално, има нормални хора. Но има и хора, които са... Пише ти, пример, да... Нямаш звук, бе. Не, остави това, ама пример, пише ти някой в Инстаграм. Аз нямам време да чета съобщения в Инстаграм. Не се правя интересна. Не е това. Просто нямам време, кога ги чета. Чакай, някой ми е писал с някакъв въпрос. Миличка, много те обичам, не знам си какво да те питам, нещо, което съм казвала вчера, бро, но както и да е. И аз не съм отговорила. След 2 часа има 30 въпросителни. Все едно аз чакам, стоя на стендбай, чакам той човек да ме пита, много ми е важно, много е важно, нали? След още 2 часа вече ти си тъпа... Да. Не знам си каква, на каква се правиш. И аз попадам след 3 седмици на това. И там се води някакъв разговор. Ту ме мрази, ту ме харесва, ту съм тъпа, ту не знам си какво. Си викам, тия хора, това нормални хора. Не са нормални хора. Но аз съм имал и друг случай в живия живот. Хора, които разбрах, че са обидени от моето отношение. Това беше преди една седмица. Поръчах си пица и доставчика дойде, нали, дава ми пицата и ме пита... Може ли да се снимам с теб? Аз такъв на входната врата излязал съм вечерта, викам и не, нали, точно са. Не. Наистина ли, аз пък никой не съм отказвал. Ами някакъв... не ми беше някакво до снимки там. И след една-две седмици си поръчвам пак храна. Идва друг доставчик. Той ти е плюв в пицата. Друг доставчик идва. И вика, ей, носят се легенди в заведението, че си поръчваш храна от тук. Я викам, типа легенди толкова. Да, даже едно момче, вика, ти беше обидено, че не си се снимал с него. Аз не бих споръчвал храна повече от там.
Стомаха ти как е проблеми? Проблеми имаш. Между другото, да, сега като си замисля, може ли да си ми обиден за такова нещо? Може да. Може ли да си обиден на някой, защото не ти отговори? И след два часа му пращаш, реалистично ли е, че ако качиш, ако се занимаваш с три социални мрежи и получаваш стотици коментари и съобщения ден, че можеш да отговориш? Дай не. Да се върнем на полезността сега. Ето, бъдещето е на социалните мрежи и на хората, които правят социални мрежи. Тоест, така наречените инфлуенсъри, които вече стават много повече от това да бъдат инфлуенсъри. Някой от тях, Мистър Бист, може би е първият човек, който вече се оценява на над 1 милиард. Наскоро разказваше в един подкаст, отказва оферта да му купят канала за 1 милиард долара. Ти ставаш бранд, не си просто инфлуенсър. А бранда се гради в днешно време основно в социалните мрежи. А за това съм съгласна напълно. Това е бъдещето на, според мен, на създателите на съдържание. Те не просто ще си правят някакви видеа в YouTube, а ще притежават бизнеси за бързи оборотни стоки, бургери, ето ти, примерно, той направи бургери, направи шоколади разни. Logan Paul и KSI направиха Prime енергийна напитка, която конкурира Gatorade и вече в няколко страни от света и по всяка вероятност това ще стане милиарден бизнес. Същото нещо ще стане и... Абсолютно съм съгласна и аз като консуматор предпочитам да си купя от ютубъри, отколкото от корпорации и някакви големи фирми. Обаче чакай, предизвикателството. Дайте да пуснем първо предизвикателството и после ще продължим с темата. Айде! Да. Добре, че съм аз да го бутам този подкаст напред. Не, окей, няма значение. Сега имам идея за предизвикателство. Ти участваш, сега ще кажа как. Той ще напише на листчета различни теми. Може да е семейство, приятели, пари, най-различни теми, каквато тема пожелаеш. След това ние ще изтеглим по едно листче и имаме една минута да запишем TikTok и ще видим кой ще събере повече гледания. Ама да го качим в профила на подкаста, защото иначе не е честно, ти имаш много повече послушване. Хубаво, ще го качим в профила на подкаста. Той без това пак на мой гръб се развива. Където искаш го снимай, не ми пука. Аз съм първи, ти да имаш повече време да си подготвиш. Няма да си подготвям, давай. Първо прочита и след като прочете, тогава пускаш таймера. Една минута. Айде, Вело! Давай. Секс. Айде, пускай таймера. Давай. Е, това пък автоматично ще се гледа повече, защото е на тема секс. Айде. Добре, бе, чакай. Имам предизвикателство да направя вайрал TikTok на тема секс. Напишете в коментарите кога ви е бил първия път и ще спечелите без шега. Край. Курс за секс, курс за кобилкина, не ме ма! Ей, кога го качвам на тъп? Е, тъпо е, ама трябва да качиш. Готова ли си? Да. Айде, дай да видим. Чакай, първо да изтегля тук веднага. Темата ми е кариера. А, чакай да видим. Добре. Кариера е. Кариера. Чакай, че си хрумна супер простия колко време. Чакай, знам, трябва някак си да съм сериозна. Кариера. Това ли беше, бе? Свалихме видеята вече, защото са супер кринч. Който можеше да остане, между другото. Не, ужасно беше, но как че да е. Да се върнем на това. Аз предпочитам да си купя от някой, който подкрепям. Аз съм си купувал от много американски ютубъри неща. Неща, които на мен ме интересуват. И със сигурност тези хора ще изместят дори големи вериги, дори големи марки. И в България ще стане така. Стига да, нали, се прави със акъл
За да се случи това обаче, един ютубър или въобще който и да е контент креатор, да създаде успешен бизнес, преди всичко трябва да е създал общност от хора, които му имат доверие. Да. Как се постига това? По мое скромно мнение, нали, на първо място трябва да си честен и откровен. Да. Или другия вариант е да си много добър актьор. Не, хората усещат, хората както, не са глупави. Както Сашо Диков казваше още едно време, като аз съм работил 6 месеца в Канал 3, хората няма как да бъдат излъгани. В смисъл, за дълъг период от време, особено пък ако си, нали, такъв всяка седмица качваш видео пред тях, няма как да ти се получи. Само тук шаут-аут за моята аудитория, защото смятам, че имам, може би, най-интелигентната аудитория в YouTube. Да продължим. Да, добре, шаут-аут. Защото всички са много яки и са готини. Ето тук в социалните мрежи, нали, в случая, може да говорим за това къде най-добре се създава най-доброто комьюнити. В YouTube, в TikTok, в Facebook, в YouTube, в Instagram. Определено. Със сигурност в YouTube, защото просто повече време те следят хората. По-дълго им говориш и по-дълго те слушат. Всичките социални мрежи започват да вкарват повече тулове, инструменти, които да стимулират подкрепата на най-верните ти привърженици за това ти да правиш независимо съдържание. YouTube, нали, вкараха membership от то не отскоро, но скоро ще вкарат NFT-та. Това с membership, между другото, е яко. Защото реално... Това е яко. На мен аз си пуснах за моя канал. Така ли, имаш ли membership? За основния канал си пуснах. Едната опция е 10 лева на месец, другата е 100 лева на месец. 100 лева на месец някой ти плаща? Да, има няколко човека, които ми плащат. Последно бяха 4 човека, ако не са се отписали, не съм гледал. Ами ако не си качвал 2... Те плащат на месец 100 лева. На месец. И ти не си качвал 2 месеца. 72 дни към днешна дата. Е, това е несериозно. Ами не. Е, това е супер несериозно. Не, така. Мен ми е гузно, че не съм качила една седмица и дори реклами не правя в моя канал, ти пари им вземаш и не качваш. Наглост човешка. Не съм съгласен. Все оставете пак... в коментар, ви е съгласен. Значи, това е друга тема, нали? Не искам да говоря само за мен всеки път насякъде. Вчера дойде едно момче в заведението и каза, че сте имали баскетболен подкаст. Ти също с колко подкаста имаш? Не, това беше... Ти си подкаст хол. Това си беше спонтанно хрумване. Не като другите. Което беше в другия ми подкаст. Кой е дошъл? Имаме средовен клиент, който... Да не е Иван. Еми, не го знам как се казва сега. Първо бил участник, после бил ко-водещ или нещо такова. Иван, значи, той Иван е луд човек, между другото, ако гледа. Той гледа почти всичките неща, дето прави и е такъв много съпортив. Дошъл е специално да си купи шейк. Той си идва няколко пъти вече човек, си е клиент. Бах ти якото. Ева. Да. Как ти да е разсеяхме се? Да си довърша мисълта от преди 20 минути. Че започват да вкарват и това е едно от бъдещето на социалните мрежи. Ще има все повече възможности хората, които те харесват, да те подкрепят теб директно. И все, аз съм го казвал много пъти преди назад във времето, с микротранзакции, благодарение на криптовалутите, според мен скоро също ще стане. Това е Инстаграм супер, пуснаха да. NFT-та. Това е супер, защото така, ако има някакво минимално плащане, примерно на месец 5 лева, 10 лева, да не е 100, ама не. Ако има някакво минимално плащане, тогава поне наистина хората, които харесват видеята ти, ще ги гледат и няма да има достъп до тия, които... Нали. Иначе, да се върна само малко назад, знаеш ли защо сме на различно мнение? Защото, примерно, аз след 3 години искам да се пенсионирам тотално. Не, аз наистина, аз не искам и искам да се снимам видеа като хоби и да не се занимавам с нищо друго. Излизам в пенсия. Какъв ти е плана? И имам план. Според мен на хората им е интересно колко пари се прави въобще от създаване на съдържание от социалните мрежи. Не знам, от реклама. Вчера едно момиче дойде и каза нещо, ме разпитва там и каза, че са искали 4000 лева, слушай малко, 4000 лева са искали за един пост и 3 сторита. И това е акаунта е с 24 000 последователя в Инстаграм.
Това е безумно. Ако имате малък бизнес, собствен бизнес, не плащайте тия пари на никой инфлуенсър, защото ефекта няма да е уау, въобще, да. Ама грам. И това е пълен абсурд. Много уважавам хората, които с това си изкарват прехраната и които имат достоинство и го правят по, нали, готин начин. Обаче малко... Аз сега ще ви дам перфектната рецепта. Пусни на близък план, това ще го изрежем за началото, за интрото. Сега ще ви дам перфектната рецепта как да ценообразувате вашия инфлуенсърски труд. Това съм го чул от менеджера на Mr. Beast, конкретно за YouTube. Обикновено в сайтовете в интернет плащаш на 1000 импресии, на 1000 гледания си имаш някаква цена. За видеа конкретно е между 10 и 30 лева, да речем. Доколкото ми е известно. Най-добрият вариант, по мое скромно мнение, слага се някаква цена на 1000 гледания и някакъв срок, в който се фиксират тези гледания. Примерно, казвам ти цена от 20 лева, да речем, за 1000 гледания и след една седмица, ако това видео е направило 30 000 гледания, плащаш 600 лева. Ако е направил 50 000 лева, плащаш... И това си мислих, че така смята по принцип. Не го правят така хората. Ами то... Казват си някаква твърда цена, обаче не, от срещната страна така. Бизнеса не знае дали ще направи примерно 1000 гледания това видео или 100 000 или 50 000. Това не е така, ти са стара информация. Още знам, познавам човек, който още преди 3 години това се е коментирал, че на 1000 гледания, че си има и колко точно е на 1000 гледания и как се смята какво да искаш. Не. Добре, окей, Йоана, ти си по-запозната. Явно. Да. Другото нещо е, че се слага максимален праг все пак на това видео. Ако стане прекалено вайрал, ти му слагаш някакъв ръст, т.е. рекламодателя знае какъв ще е максималният брой пари, които ще даде. Добре, колко пари изкарваш от YouTube? Кажи в силен месец, колко изкараш? Подкастите. Твой личния канал, колко изкарва? Той е монетизиран и правиш реклами. Кажи с монетизация, с реклами, колко изкарваш на месец. Дай ще ти кажа за подкастите. Добре. Ако правиш правилно нещата, т.е. слагаш и междинни реклами и така нататък, между 5 и 12 лева на 1000 гледания. Бе, кажи на месец колко. Е, зависи колко гледания правиш. И то ти излиза, бе, толкова ли е трудно. Кажи последния месец колко си. Отваряш Social Blade и казваш, правиш 500 000 гледания. Много политически видеа се направи. Любомире, отговори на въпроса. То ти излиза последните 28 дена. Прави около 3000 лева на месец. Така е, да много трудно беше. Много чакай, трудно. Сега ще ти кажа. Обаче който... това не включва реклами. Това е само монетизация. Аз не съм правил реклами. А колко вземаш за реклама? Нали до сега обяснях това, бе? Е, добре, колко си вземал до сега? Не съм правил много реклами в подкаста. Почти не съм правил. Добре, да правил си там, имаш някакви правени в основния канал. Колко пари взе? Кажи, къде са парите? Чакай да го направим така, че тука, да... Тук вземаш някакви пари сигурно за реклами. Между 2 и 3 хиляди лева се правят на месец. От монетизация. Между 2 и 3500, да речем. На подкаста. С моите гледания, които са между 200 и 350 хиляди гледания. На месец. На месец. Еми, една заплата в София средна, това над средната дори, изкарваш от... подкаст канала. Сега не смятаме разходите, да си дадем сметка за това, защото имаш студио, да. Въпросът е, че тренда, който е на тия пари, дори които са от AdSense, вървят нагоре. Ако сега, да речем, средно се изкарва по 8 лева, примерно на 1000 гледания, само от AdSense, преди няколко години в България е било сигурно 1-2 лева. Обаче в Штатите тая сума е... петорно. Да. Да. Абе, факт е, че от социални мрежи могат да се изкарват супер много пари. Ако това е целта на човек, да. Може да се правят, да се щупиш да правиш реклами, да си монетизираш, ама обикновено, ако се щупиш да правиш реклами, имаш по-малко гледания, според мен. Зависи как ги правиш. Тук пак не има някакъв челъм как да правиш реклами. Пак ще дам за пример Mr. Beast, защото той е един от хората, които ги прави по най-адекватния начин. Не, може да направиш супер готино реклама. И най-големия проблем, когато вкарваш продуктово позициониране в видеата, е, че в момента, в който примерно имаш някаква тема на видеото и прекъснеш след минута и половина и хората знаят, че това е реклама и директно като почнеш скипват. Докато това, което прави Mr. Beast е вкарва рекламата в частта
от самото видео. Ако видеото, да речем, е някаква игра, на заден план играта продължава. И той казва, и сега, докато тия хора отзад седят на градите и ще видим кой ще падне, сега ще ви разкажа за нашия спонсор, Shopify. Те не са ни дали никакви пари. Според мен най-яки начин да направиш реклама. После продължава 15 секунди, продължава играта. След това той казва още едно-две изречения. След това пак продължава играта. След това той казва още едно изречение. По този начин, ако скипнеш рекламата, ще скипнеш и играта, която е в някаква кулминация. И няма как да скипнеш. По такъв начин се правят рекламите, за да бъдат перфектни. Според мен, аз имам друга стратегия. Нищо, че не правя реклама, но ако правех, щях ги правя последния начин. Щях да направя мега забавното хумористично видео, което хората да искат да го гледат. Моята стратегия беше такава в най-недомисленото шоу. И не върви ли? Ами, може би си бил забавен. Въпреки че аз смятам, че рекламите бяха супер забавни. Верно, че бяха по 3-4 минути реклами. О, не. Но да, хората в момента, в който почваха рекламите, си превъртаха на другата част. Ох, стана супер безинтересно. Ти от си супер интересно. Супер безинтересно стана. Аз се отекчих, така че мисля да прегледам нещо друго. Не казахме, за какво? Не казахме нищо за бизнеса и за... Аз се слизам в пенсия. За бизнеса и социалните мрежи. След 3 години ще снимам видеа само за хора, които ги харесват. За всички, които ще ме отследвате, когато не съм интересна, не ви се сърдя, всичко е точно. Леля ви прощава. И ти кажи сега. Кажи дали според теб бизнесите трябва да имат присъствие в социалните мрежи. Естествено, че трябва да има. Това е, трябва да си момент, за да не го осъзнаваш още. Бизнесите трябва да имат присъствие в социалните мрежи и трябва да се създава автентично съдържание. Трябва да се показват много задкулисни неща според мен, за да могат хората да се чувстват по-близки до процеса. Бъдещето на маркетинга за бизнесите е в социалните мрежи. В социалните мрежи, защото там е вниманието на хората, да. И ако вие не сте там, където са хората... Много е наивно да си мислиш, че ще развиеш бизнес, да. И не присъстваш в социалните мрежи. И за да присъстваш по адекватен начин обаче, бъдещето, пак го казват, помните от мен, е да създаваш съдържание, което е интересно за гледане, а не само sales, такива, да. Рекламки. В момента се намира една идея, по-трудно се намират такива хора, но може да пишете на моя имейл и ако искате да създаваме видеа за вас за социалните мрежи, TikTok, Instagram и YouTube, срещу месечен абонамент, няма проблем, пишете. Аз само да кажа, че нямам нищо общо и с това. Но реално това е бъдещето. И по-важното е, че в момента това внимание е, как се казва, подценено от финансова гледна точка. Защото хората са в интернет, хората са в социалните мрежи, но все още, за да рекламираш и за да създаваш съдържание там, е, кажи речи, безплатно, дет се вика. Ми безплатно си е. Само трябва да имаш готини идеи и да можеш да правиш видеа. А имам чувство, че креативните хора са по-малко, защото това е... Не са по-малко, напротив, повече са. Така ли? Така ли мислиш? Да, младите хора, примерно на 15, 12, 13, 14 годишни вече могат да монтират и да си реализират идеите с телефон. Ние не, нямам предвид, че са по-малко от преди. Нямам това предвид. Имам предвид като общо, че, защото съдя от това, с което занимавам, че постоянно трябва да, нали, да се казва, не всеки му идват идеи, разбираш ли? Ние в България сме зле като цяло, но в световен план смятам, че все повече хора стават креативни. То с опита се става, то може да се развие това качество. Ако ти трябва, съответно, не на всеки му трябва да е супер креативен. Но има една камара статистики, които са интересни и не ги казахме, като за това, че много парите, интересно, които... Аз много обичам да чета статистики, страшно ми е интересно. Ами, парите, които се дават за инфлуенсър маркетинг, нарастват в пъти за последните няколко години, този тренд няма да спре. Няма... Тоест, ако искате да станете инфлуенсъри, сега е момента. И в друга статистика има, че return of investment на бизнеса за $1 през реклама чрез инфлуенсъри е примерно $5-6. Тоест най-добрата възвръщаемост е да рекламирате с инфлуенсъри, но по мое скромно мнение това се случва, когато изградите дългосрочно партньорство с някой. Не правите, дай тук сега ще направим една реклама и ще очакваме 1000 продажби. Да, няма да стане, брат. Точно това имах предвид, като
казах, не си давайте парите, ако сте някаква малка фирма, да си мислите, че ще направите една реклама, ще платите 3-4 хиляди лева и ще има смисъл. Няма да има смисъл. Какво е бъдещето на социалните мрежи според теб? Бъдещето на социалните мрежи е светло. Защото хората са достатъчно интелигентни, за да избират от кой да се инфлуенсват. И според мен все повече простотията ще намалява. Също така много малки бизнеси ще намерят платформа, която може да се развият по начин, по който не е можело преди това. Може да сте супер селективни каква информация да гледате, какво ви е интересно. Да. И аз харесвам социалните мрежи. Аз ще оставам социалните мрежи, докато аз съм интересна за хората и после няма да ме има и всичко е окей. После ще си пенсионирана, така не че. После няма да ме има и всичко е окей. Аз също смятам, че социалните медии и мрежи няма да се променят, смисъл няма да изчезнат, тук са да останат и ще останат. Със сигурност някои ще изчезнат и ще бъдат заменени от други, както MySpace на времето изчезна и дойде Facebook. Може би в някакъв момент ще изчезне Facebook и ще дойде нещо друго на него място, но в по-дългосрочен план вярвам, че бъдещето на социалните мрежи е свързано по някакъв начин с децентрализацията и с криптовалутите, защото позволяват възможност за микротранзакции без високи такси. И Web3 вероятно също ще се случи, когато имаш просто една идентичност и влизаш на всички сайтове с нея и не е нужно всеки да ти пази имейли, да се регистрираш. О, знаеш ли какво друго ще се случи според мен? Това е много яко и нямам търпение да стане. Знаеш ли какво също ще се случи? Ще се случи така, че ще си със собствената си самоличност и дори работодатели ще могат да ти виждат като Reddit, мисля, че да ти четат мизерите, ти ги писал на другите хора и да не те вземат на работа. Да. Аз ето, може да направим тема за крипто или за NFT. Ох, да, 100% за крипто ще направим тема. Според мен ще е интересна. Напред се в другите 7 подкаста, добре, които имаш. Аре. Но това ще се случи и ще може дори, ще се носи дори законова отговорност, ако си булиш, да, си були. Това ще се случи със сигурност. Ма да то ще случи. Стане. То ще стане. И що е целият хейт и цялото това ще се регулира. Сигурна съм. Така че бъдещето е светло. Леля няма да е там да го види. Но за напред най-вероятно така ще стане. Да чуем нашия блиц. Невероятни ни блиц. Страхотен блиц на тема социални мрежи. Коя социална мрежа предпочиташ? YouTube. Какво бихме загубили и какво спечелили, ако социалните мрежи изчезнат от интернет? Бихме загубили достъп до света в голяма степен. Какво бихме спечелили? Повече свободно време. Бихме спечелили отсъствието на много кринж инфлуенсъри. Бихме загубили възможността да комуникираме с другия край на света толкова лесно. Помагат или вредят социалните мрежи? Не кочената цапа прасетата, а прасетата цапат кочената. Какво имам предвид? Ако искаш да ти помагат, ще ти помагат. Ако искаш да ти пречат, ще ти пречат. На мен социалните мрежи страшно много ми помагат и като създател на съдържание и като консуматор на съдържание. И двете, но предимствата са много повече от недостатъците. Можеш ли да забогатееш с помощта на социалните мрежи? Можеш. Можеш много да забогатееш и в световен мащаб има много примери за това. Това въпрос ли е изобщо? Повече от ясно би трябвало да е за всеки, че отговор е да. Думата инфлуенсър лоша дума ли е? Според мен не. Аз мисля, че е много хубава дума даже. Просто човек трябва да е селективен от кой се инфлуенсва. Прекрасна дума. Не смятам, че има по-подходяща на български. За какво използваш социалните мрежи? За много неща, за развлечение, за да си канализирам креативността. Те са свързани с всяка една част от моя живот почти. За образование, за себеизразяване, за работа, за това да създам име, което по-късно да работи за мен някой ден, евентуално. Отговорност ли е да си инфлуенсър? Когато толкова много хора те гледат,
Аз съм на мнение, че трябва да си внимателен в нещата, за които говориш, да си използваш платформите по някакъв позитивен начин. Аз го чувствам лично като отговорност. Дори да не си инфлуенсър, всеки би трябвало да има отговорност към обществото, в което живее. Когато си инфлуенсър, дори една идея повече. Колко всъщност социални са социалните мрежи? Много са социални. Не заместват живия контакт с хората, но могат да добавят много. Най-вероятно това е бъдещето на социализацията. Да сме повече дигитални, за добро или лошо. Пристрастяващи ли са? Определено са пристрастяващи и трябва да се внимава. Редно е човек да прекарва повече време, работейки върху себе си, отколкото в социалните мрежи, гледайки други хора. Колко точно вредни и пристрастяващи, най-вероятно ще разберем поне след десетилетия, тъй като не съществуват от много отдавна. Изгуби ли се личния контакт след появата на социалните мрежи? Много ми е трудно да преценя. В моя живот не, но знам ли с другите хора? Изгуби ли се? Оставете долу в коментар. Видоизмени се личния контакт. Но със сигурност си говорим по-малко на живо и се срещаме с хора.